Отново е четвъртък и е време за поредната доза спорт. Днес Гани отсъства, но си има достоен заместник в лицето на националния състезател и капитан на националния отбор по тенис Валентин Димов. Кой ще победи в този турнир от Висшата столична лига и можем ли да извадим красиво тяло с тенис, ракета и добро въображение? Предстои да разберем от Ванко сега. А с добро въображение само. Най-вече, нали? Преди обед, приятели, ние сме Ванко и Гани. За съжаление, днес обаче Гани отсъства и, както вече се досещате, аз се намирам на тенис корта. Днес ще взема урок по тенис не от кого да е, а от Валентин Димов. Национален състезател и треньор на националния отбор в момента. Изключително съм добър във всички спортове, най-вероятно вече се досещате, но сигурно в тениса ще имам някакви пропуски. За първи път фащам тая хилка и ще видим за какво става въпрос. Истината е, че поне ми отива. Имаме една лека забележка. Първо каза хилка. А как се казва? Ракета. Извинявам се. Екипа не си го подбрал най-подходящия. Обаче пък желанието е на ниво. Разбирам те, аз все пак съм лекоатлет и те разбирам напълно за грешката, за хилка и ракета. Това е все едно някой на мен да ми каже, че тича, а не бяга. А не бяга, точно да. Така. В зародиш на всеки един от спортовете стои леката атлетика. Без лека атлетика спорт няма. Надявам се, че тя ще ми е доста добър спътник и в тази тренировка, така че готов ли си да видим какво ти на мен ще ме научиш? Аз съм готов от 89-та, но леката атлетика е малко движение без да имаш пряк контакт с противник или партньор от среща. При нас топката идва от партньора, имаш уред в ръката, така сега ще видим как се правиш на корта. Какво правим? Загряваме. Започваме да загряваме. Айде. Добре, загрява. Ракетата е в твоята ръка, така че нека започнем. Ще започнем с двата основни удара. Почнем първо с форхенд, което се играе с основна ръка. Ти си десничар, така да. Че с дясната ръка и ударите в тенис се изпълняват в профил. Така че дясна ръка, ляв крак трябва да ти отпред. Това, което разбрах, левия крак напред, дясна ръка назад. Сигурно пренасяме центъра на тежестта. Форхенд. Така, добре го изпълняваш, като обаче трябва да започнеш от начална изходна позиция, която е с лице към мрежата. Двата крака стои успоредни. Ракетата държиш в края. Там горе малко аматьорски си я хванал. Точно така. Аматьор. Пред теб е и завъртеш в профил, когато топката идва към теб. Завъртеш в профил и замахваш назад. И точно така, тежестта трябва да ти е напред. И съм чувал, че лаките горе. Лаките горе, но не чак толкова горе. Готов ли? За малко. За малко. Дай пак напред. Ей! Малко, кажи на уния момичета са пазат. Е, това влезе. Това влезе. Форхенд, бетхенд, хво? Сега ще преминем към един лек преход с някакво смача. И после направо да попукам на сервис. После направим 2 от 3 да видим. Кой да вземе 2 гейма от 3 и печели играта. Точно така. Айде, давай. Справяш се чудесно. Първа игра, много рядко хората успяват да сервират, да изпълняват смачи, да задържат топката в игра. За мен беше удоволствие, защото ти си човек, който се старае, който играе с много желание и се опитва да е най-доброто от себе си. И за треньорите да носи удоволствие да работи с такива хора като теб. И поздравление, наистина се справя много добре. По упражненията, които ми даде тренера, са изпълнени, но тъй като и аз работя с спортисти и развивам общо физическата подготовка, сега ще ви покажа и някои мои идеи вече, които идват за специфични упражнения в тениса. Примерно, може да направим клек. Судър. Клек. Форхенд. Клек. Предизвиквам Сашо.
да си хване химикалката в студиото и да направи същото нещо. Дори и най-добрите тенисисти в света, след като свършат тренировката си, четкат корта.